Здравейте, приятели! Правя това обращение към вас, за да ви дам една изключително важна информация. Тя е свързана с моето планиране за физическо приключване, което е нещо притеснително и се дължи на редица причини. В момента влизаме в най-тежкия период за партия Величие. Виждате какво се случва по абсолютно всички медии. Виждате за каква пропаганда става въпрос, каква злоба се излива против нас и това всичко е с причина, тъй като ние много активно се борим с престъпността в България и с цялата система, която унищожава целия български народ вече 36 години. Зная от определен период от време, че се подготвя моето покушение и предполагам, че във всеки един момент някой ще дръпне спусъка. Наистина в момента сме в най-горещата фаза на войната, защото тя е война, тя е народа срещу поробителите, така да кажем. И една от основните причини, всъщност аз да бъда мишена в случая, е от една страна, тъй като аз имам много сериозна информация, която с това видео вие ще разберете. И от друга страна, гласността, която имам, съответно, ако бъда приключен, тя ще спихне и Велин Михайлов ще може да бъде натиснат още по-сериозно по някакъв начин, за да преклони глава. Нещо, което няма да се случи и се радвам, че този човек е толкова стабилен и толкова удържа, защото точно в битка се показва кой реално какъв е. И мога да сваля шапка на Ивелин Михайлов за тази борбеност и това мъжество, което показа през всичките месеци, защото натиска е брутален и само хората, които са на фронтовата линия, могат да го видят. С това видео аз ще ви покажа резултата на най-голямата битка, която заведохме, а как поробителите взимат властта. Това е най-големия страх на ГЕРБ и на ДПС, на Пеевски, Борисов и там прасетата, които ни управляват. Защото в момента, в който излезе тази информация, те вече приключват. Те са чао за винаги. И понеже аз не знам колко ще живея още, дали ще оживея, дали ще видя плода на това нещо, което ще се случи, но аз съм спокоен, защото знам, че моята голяма мисия и моят дълг към обществото вече е факт. Аз съм си свършил работата, никога не съм искал политическа кариера, никога не съм искал да се занимавам с тези работи. И ако оцелея, може би въобще никога повече няма влезе в политика, защото аз не съм човек, който може по някакъв начин да е такъв авторитет, че да управлява държавата. Има достатъчно такива хора. Аз съм човек за работа. Мога да работя, така че не искам. Нямам желание, нямам амбиции да се занимавам с Народно събрание. Нямам нервите да седя там по цял ден се занимавам да натискам копченца и мисля, че това е за друг тип хора. Всичко това ви оказвам, защото аз наистина не знам. Божа работа е дали ще видя плода на моят труд, но моята молба към всички вас е вие от тук нататък да свалите това видео и да го разпространите навсякъде. Сваляйте и разпространяйте. Това е начина, по който поробителя ни заробва. Това е начина, по който ние можем да ги изкараме тотално, завинаги от правителството. Пратете го на президента. Човека има амбиция да се включи в битката. Нека да знае, нека да има информация. Пратете го на другите партии. Нека и те да знаят. И там има съвестни хора. И там се надявам, че ще има някакъв отпор. Нека това всичко, от което ги беше страх най-много Борисов и Пеевски, най-накрая да излезе наяве. В това видео вие ще видите начина, по който ни ограбват и как точно 1 200 000 гласа изчезват. Минимум 1 200 000. Как се нареждат едни и същи партии, защо се прави платена социология. И ще си отговорите на въпроси, които 36 години така и не намериха отговор. А тези въпроси всъщност са и основния мотив някой да е планирал покушението ми, което пак казвам може да се случи всеки един момент. Ме вече не ме интересува. Така че наистина разпространяйте го това нещо
Това е плод на много труд. Ще видите в това видео неща, които ще ви накарат да останете с отворена уста. Това е начина, по който ние можем като общество да се спасим от тук нататък. Всеки един от нас трябва да знае каква е ситуацията в България, какво се случва и как ни ограбват. Защото ние сме в един отвратителен, тоталитарен режим, който е с фашистски наченки. И целят всички те гонения срещу хората, които се организират в момента, това тепърва ще се задълбочава и в следващите месеци може би ще станем свидетели на някаква страшна касапница, която не е организирана от нас, а по-скоро срещу нас. Смело напред, горе главите, можем да се справим. Нека тази информация да се знае и да се разпространява навсякъде. Нека целият свят да разбере какво се случва в България. Първо, какво ни интересува? Ние в Пазарджик, защото на теория, ето Матилда каза още 2024 на първите избори, аз имах теории, обаче те бяха недоказани. И с времето започнахме да задаваме въпроси защо се случва това, как става. И в даден момент, по време на избори, вече се случват някакви събития и ние виждаме как става. И вече твоята теория става факт. Ти я доказваш по безспорен начин и оттам нататък вече може да имаш доста адекватно. Мисля, когато вече се говори с доказателства, нещо съвсем различно. За да първо ще почна малко далече. Човешкият мозък, в принцип, когато не приема нещо, не го разбира, той го отхвърля веднага. По дефолт. Примерно, ако една информация ни е подадена по начин, по който да не я разбереме, мозъкът казва, това не е интересно, това не е истина, и се отвърна директно. Това е и в изборите, цяло в изборите, хората, които ще работиме, членовете на тези комисии. Сега всички, които сме тук, трябва да сме супер подготвени. Изборният кодекс трябва да го знаем, няма как. Всичките правила, всяка една процедура, методическите указания, начин на сън да ни бутнат, трябва да ги знаем. Обаче хората, с които ще работим, ако тръгнем да им предаваме информацията по начин, по който те няма да я разберат, ние ги губим тотално. И накрая ефекта е, че ние ще имаме едни хора, които отиват там с празни погледи и нищо не разбират. Затова аз искам да ви покажа как се крадат изборите, какъв е мащаба на измамата, защото аз през цялото време, когато сме говорили за това, казвам 1 200 000 гласа. Всеки казва, това не е нормално, това е абсурдно, нали така? Всички си го мислили, ако сте го чували? Не, това е абсурдно, сега ще ви го кажа обаче. И ще коства 10 минути, не повече от 10 минути. За да може да го разберете. И в последствие искам да ви кажа, аз свих най-важните неща до 6 стъпки. Тия 6 стъпки, ако ги подкажете първо на хората, че имат само 6 стъпки за правене през деня, те ще кажат, те просто бе. После обаче, нали, тези стъпки те може да се доразвият, но човека вече е разбрал какво трябва да прави, той е разбрал голямата картинка и после му допълнително го натоварваме с информация. Обаче, ако почнем с многото информация, ние го губим човек, защото той казва, не, това е много сложно, това не го разбира, той вече чува шум. Не чува какво му говорите, важната информация не е запомня. Дайте му 6 стъпки, той ще разбере, че е просто и след това вече може да ги натоварвате с повече информация, както говорихме с тебе по-рано, че примерно в 6-та стъпка това трябва да се направи или примерно ще е написано на 3 листчета, които са си във всеки член. Но те вече ще знаят, че това е част от 6-та стъпка и че няма нищо сложно. Гледаме община Бобов дол. 6572 човека с право на глас, нали така? 3712 гласували. Според вас колко е фалшифицирания вот? 1000. Повече, точно 1000. Само с хартия. Машините не могат да се спомнят. Само с хартия има 1000 фалшификата. И това ще ви го докажа. Имаме ли един доброволец с калкулатор? Да, не казвай. Кога сме? Така. Математики да ме Така. Ето мога да кажа как да си проверите всяка една община, особено рискова. Сега, тук е намесен калкулатор. Казваш се, защото почвам да си пращам съобщения. Не, ще правиш, докато го такова и да смятам. Ако си правиш община, правиш някой друг да смята. Добре, да го правя. Сега започвам с това, че един кочан бюлетини е като една пачка банкноти. Колко е една пачка банкноти? 100 броя. Не мога да е 50, нали? Може ли да е 150?
Не, 100%. Получаваме също. По закон, един печал от бюлетин е 100 броя. По закон, ако имаме 15 избиратела, секцията получава 100 бюлетина. Ако имаме 102 избиратела, не, 100. 100 са. Ако са 102 са 100. Примерно, малко процент над, примерно, да кажем, ако са 106-7 вече, трябва да са 200. В смисъл, там имаше 1-2% толеранс им дава. И сега какво правим? Влизаме секция по секция. Изглежда сложно, обаче става супер бързо. Влизаме секция по секция. Изглежда сложно, обаче става супер бързо. Първа секция. Само един, какво си ви това беше? Протокол ЦИК. Имаме брой на получените бюлетини, брой на избиратели. 461 избирател, 500 бюлетини. Вярно ли? 5 кочана, така ли? 5 кочана, вярно. Това го забравяме, не ни интересува. Втора секция. Не, карам ги подред. 494 човека, 500 бюлетини. Вярно, не ни интересува. Чакай, ще разбереш. Така. Брой на избирателите в избирателния списък 625. Колко бюлетини трябва да имаме? Жорка, пиши 50. Аз не пиша. Кой пише? Да. Кой смята? Един трябва да смята да отпада. Един е достатъчно. Ето. Така, 50. Записал ли? Така, Ето, Матилда пише. Матилда ли пише? 513 избиратели. Колко имате? 500. 500. 100 плюс 100. 13 почертата ли? Не? Така. 598, 600 бюлетини, тук сме добре, тук сме си окей. Те са 25-26 секции, много бързо ще ги прехвърлим всички. Брой на избирателите 734. Не е окей. Плюс 50. Плюс 50. Плюс Така. 50. Та имахме среща с човек предсака в Бобов дол, авторитетен човек такъв, който не знае, той така и не разбра Как се го излага? как се го изгледа. И аз му го доказах по телефона, докато той показваше компютъра. Да, тук сме пак плюс 50, няма как да си 350 бюлетини. Вече разбрах. Да. Когато сметнем абсолютно всичките, ние ще го направим сега в реално време, става много бързо. Още 50. Сега ще ви изненада и нещо друго. Така. Много са Не. Така. Така. Интересно ли? 174 човека, 200 бюлетини, тук сме окей. Тук ще ви стане ясно и къде ще изпратиме, в кои секции ще изпратиме. И кои членове на комисии ще следиме. Ама там ти това нещо го беше открил от 23 Обаче сега го доказах вече. Тогава беше само теория. Да. Обаче човек 20 бюлетини. Плюс 80. Значи накрая резултатите ще ви е точно тогава ще е резултатите. Говорим за само хартия. Ще го обясня. 370. 370 плюс 30. Давай сега, къде отиват тия? Не ги изтегнем всички така, аз искам безспорно доказателство. Плюс 80. Плюс 80. Значи работа, че няколко избиратели. Един част. Двама избиратели да има 100. Плюс 50. Вижте ли какво става в една малка община? Почти всяка секция. Но там са обачки, там има интереси, там са брати камеши. Значи ако са Има 100 други и бизнес двама, интереси. за 100 бюлетини, обаче ако са 110, Ти го признаш пред имаш Тук е точно 6 избиратели. Данчо ли да изпуснем на вирус? Ето, 80. Ще ви обясня. Слага ги. И това сме го разбрали по безспорен начин. Тук е добре. Това сме го разбрали
в Пазарджик последно вече на как правят на полицаите схемата, точно какво правят и разберете, вече вие в съзнанието ви оставя тази информация как го правят. Иначе ако ви го кажа без пример, няма да го разберете и ще го отречете. Идеята е за това трябва да се показва доказателство и се обяснява простичко, за да се разбере, защото остава вече в съзнанието. Мозъка го приема. Тук сме добре, тия не са били интересни секциите, плюс 50. Плюс 50. И те останаха още няколко секции, които няма да изгубя много време, обаче предполагам, че Значи, вече това може да не светнат. Ето, плюс 40. Плюс 40. Точно така. Това е оценка на риска. Ага, не сме. Сега обаче има надългост тук хора. Тук сме добре. Ще ти кажа. Ще е по-маня. Не. Ако го обявим. Плюс 80. Тънкостта е, че не е номера на секцията, а е хората на. Плюс 50. Точно така, ние имаме списък на хората. Да. Защото В сканирания протокол има списък на хората. Караме си ги в един списък и проверяваме в кои секции. Секции ще не отиват. е номера на секциите, да следим, а хората. Хората. Мерси. Те са Точно публика. така. Защото Ето, плюс 50. местат в друга. Ето, Точно плюс 1000. 50, да. Точно 1000. Та това да е добре. Шатрово, ще видим как. Та, следваща добре. Браво, Сега, ето вие видяхте 3700 човека гласували, 1000 гласа само от хартия. Това означава, че машините поне имат още 400-500 гласа на машини. Кметицата става с 2700 гласа. Поред вас има ли някой шанс в него? Не. Никога, нали? Не. Ами има. Ние вече знаем какво правят. И сега, дам кажа, че има шанс. И сега вече ще ви кажа защо тези 6 стъпки са най-важните. Защото ние предотвратяваме всичко, където могат да направят. Скриншот. Да, ще ви кажа стъпки. Една стъпка, две стъпка. Първо, какво ни интересува? Ние в Пазарджик, защото на теория, ето Матилда каза още 2024 на първите избори, аз имах теории, обаче те бяха недоказани. И с времето започнахме да си задаваме въпроси защо се случва това, как става. И в даден момент, по време на избори, вече се случват някакви събития и ние виждаме как става. И вече твоята теория става факт, ти я доказваш по безспорен начин и оттам нататък вече може нали, да имаш доста адекватно. В смисъл, когато вече се говори с доказателства, е нещо съвсем различно. В случай в Пазарджик стана един скандал и наши членове на СИК в деня преди изборите, когато вече се издали секцията и в момент почват обаждат си, като тук има някакъв проблем, иска да влеят полицайите да отварят вътре секцията. И ние се наперихме. Защо? Какво става там? Ние не знаем какво се случва. Но знаем, че е рискова, защото предварително там е имало проблеми. Да, ще отпусна как ги хващате, при договорките, в последствие, нали, всяка една измама, как просто да я натрупвате като точка върху тази секция, като съберат 3-4 точки, значи е точка на интерес. Тази секция гледате с подозрение. Отиваме там, започна страшен скандал. Така и не разбрах защо. Полицая единия през цялото време така държиш за пистолета, като си говореше с мене. Супер агресивно, да. Събраха се една камара хора. Нищо не се случи. Обаче какво разбрахме? Разбрахме, че членовете на комисията, които са били вътре, в момента в който са издавали секциите, да речем, че има примерно 3 прозореца и една врата. И един чувал. И те трябва да направят по едно листче, е такова, в което е като запечатка, това и се подписват. Да. 3 прозореца, една врата, един чувал, трябва да ви 5 такива листчета. Обаче те са им казали, подпишете 7 за всеки случай. Какво означава това? Някой отваря и влиза. Защо влиза? За да вземат тези бюлетини. Те ги взимат тези бюлетини. Вечерта разполагат с тях. Купуват ги. За ГЕРБ, за ДПС, и на меч. Това са партиите, които трябва да влезат. И така им правят гласовете. И така го имаме на видео. Искат ми толкова за ГЕРБ, толкова за ПП, нали така беше? Имаме го всички, сте го гледали това. Точно по този начин става. Те ги подготвят бюлетините или им ги карат с храната, с пликчетата за това, толкова държат да им носят храна там с паричките,
за купуването, или им ги дават по друг начин. Те в даден момент ги имат вече в джоба. И затова първа точка, двойна проверка на получените бюлетини в СИК. Един път, първия ден, когато се издава помещението, ява ви колко чара с бюлетини има? Събота. Имаме 5 кочана. Добре? 500. Ти си ги пишеш на листче. От номер до номер. На другия ден сутринта. Я да видя колко има. Тя сваля вече си 400. Искаш да кажеш, че никой не е питал, що си не съм почава, примерно, или съм. Не, никой не е питал. Никой не съм. То е важно, кой са ти и къса почава и къса отрязъци. Аз събота, ако съм видял, че има 500 и в неделя виждам 400 и казвам, колеги, Един кочан бяга. да влиза жандармерията. Къде е този кочан? Вчера аз ги видях 500, сега 400. Няма да почне в ден, викаш полиция, разправяш се и значи вие сутрин, ако видите, че примерно в събота е имало 500 бюлетини, а в неделя има 450. Тази секция Тази секция, директно казвам, няма да започнем, докато не излезем, да, искам да се разбере къде са тези бюлетини. И ги убиваме. И ги убиваме, ето виждате мащаба от 3700 по този начин. Това трябва да се вика. Какво става? Тя всичко да е става. Трябва да има протокол, колко са дошли или въобще не могат да са дошли. Не, нали с хартия да си го записала. И нали с хартия да си го записала. Пише някъде в закона, че не може да са различни от И нали с хартия да си го записала. Пише в закона. Виж пак, аз се опитам да ти кажа. един да говори, Да, айде моля ви се си. И нали с хартия да си го записала, в общината има точна бройка колко са изпратени. Когато ти повдигнеш въпроса, моля ти се да си слушаш. Когато повдигнеш въпроса, когато видиш полиция и можеш да им кажеш, в общината има точната бройка, в форите има точната бройка, искам да разбера защо са изчезнали. Не е нужно протоколи, подписи, печати. Това са вече някакви влизаме. Скандал. Да, Има точната бройка, която е изпратена и има я. И за това първото нещо, нали? Двойна проверка на получените бюлетини. Вие сега ги убиваме тотално. Значи, ако това успеем да го направим, значи това е супер скандално. Имал съм спор с човек, който дълги години е ходил в секции на 100%, гледа за изборния процес. И не знае. И в момента, в който го показах, шак с пешката. Това е атомна бомба в изборния процес. Атомна бомба. Сега, обаче тук има една тънкост. Това е много тънък процес. За да го направят това, те вече имат бюлетини. За да го направят в списъка, в който ще подписват хората, този списък сутринта е празен, защото някой мога да провери. Те какво правят? Това пак в процес на работа го видяхме в едно видео, в скандал. Ето сега, примерно, аз съм корумпиран. Бени обаче следи за изборния процес. И аз пиша тук и не мога да правя измамата. Какво правим? Нали защо сме тандем? Почваме скандал с Бени. Тя пада духом и в момента, в който падне духом, какво име записваме вино? Так, 10 подписа. И хвърляме бюлетините, къде ще се поиска видео беше. Има, да. Те като не штракат подписите, могат да направят всичко. Могат да пътнат бюлетина. Ето причина да стане нещо такова. Сираме си секцията. Могат да го имат само мени. Да. Да, не се намери проблема. Разбира гласуването тази секция. само те питам, те попълват тези имена и имена на хората, които трябва да кажат. Вижко, по малките населени места, аз знам всичките, примерно, аз съм член на комисията, председател от 15 години. Аз знам всеки, който идва да гласува в тази секция. Те са 100 човека. Знам им роднините, кой къде е, то в чужбина, то не гласува, то гласува за тази партия, то гласува за тази партия, всичко знам. Знам тия хора, които не гласуват. Те, които не гласуват, аз си ги подписвам, защото не гласуват. Аз имам украл. Ти си властта, в тебе е крал, в тебе е информацията. Този клип, където режат пътълчетата, явно са точно такива. Вие виждате
Какъв е мащаба? 1,200,000 гласа. Бяха точно един такъв куп и много. И оттам влиза билет и ДПС. Реално няма избиратели. Значи не трябва да знаят сега. Не трябва да знаят. Един въпрос, ако в съботния ден преброим бюлетините, каква е болестта? Те са почани. Добре, по брой почани. Тоест ние им подсказваме, че що веднъж ги броим, т.е. ние знаем и ги предупреждаваме, че ги настаним. Да реагират и взели за дървото. Не знам. Щом в РИК има списък във всяка секция колко бюлетини са държи. Нека да вземем информацията от РИК, да ги оставим да си откранат бюлетини и да ги видим. Това вече, виж, това нещо не е теория, вече сме го правили в Пазарджик. Искахме протокол. Колко бюлетини са получени? 4 кочана, подпишете се сега всички на 4 кочана, ставаше скандал, никой не се подписа, не събрахме данните. Затова по-добрият вариант е колко са 4 кочана, пишеш си ги, да си го имаш. Но утре ти го знаеш, те сте видели, че ти ги броя. Кажеш, колеги, тук имаме 4 кочана, да не трябва да са 4. Не забравяйте, че полицията го прави това нещо. Затова трябва да настанат на МВР. Значи, че полицията спът селата много полицайите спът да Не отварят вратите и вътре имат запечатка. Затваря си вратата и се използва запечатката. Взимат 1000 лева стара, примерно. Имам право да разпечата вратата. Тъй като ако се краднат бюлетини, видимост и според вас може би се крадат, нали? Не е като да си фантазираме нещо. На 3700, 1000 са си доста. Сега играта ми отвори. Ако има изчезнали бюлетини, станало е скандала, разпределят 2-3 часа, не се е установило и ще пишете вече особено мнение, а те трябва да ги пъхнат по някакъв начин в кутията. Ама за да пъхнат трябва да имат подписи. И затова ние вече знаем, че тук е страшен проблем. Да звъним на колегите да правят подкрепление. Ще имаме примерно членове, ще имаме партийни представители, ще имаме членове на НПО-та и ще могат да, както го направихме в Пазарджик, ако някъде има проблем да може от 3-4 човека да дойдат, сега всеки да има пълномощници, 3-4 да дойдат примерно в тази секция. Е така стъпват и да гледат. Освен това само от мен, предварително като съм подготвена къде са грешните, нали, както го записах сега, си знам кои са ми червените секции. Да, и си ги наблюдавам от тях. Там, където са редовни, родниналите или с риск, не са риск. Са най-вероятно редовни. Както каза и Бени обаче, не гледайте в секциите, а хората. В тази секция е проблем и си хората са проблем. Това е бюлетини спрямо броя хора, които са. Ако са по-малко бюлетини спрямо броя хора, които са. Как имаш 100? Ако са 565 избиратела, Да. и имаш и 500 бюлетини, значи 100 се ги взели. Не може да кажа Трябва да бъде често. Примерно една книга колко страни? 200 страни. Стара 740 господатели, 680 бюлетини. 120 се ги взели. 120 ги откраднали. 120 гласа в почта. Приличие, примерно, в който Отдолу допълнително мнение, особено. Просто през деня му проверяваме списъка. В всеки момент, в който правят скандал, знайте, че гласа го подписват в списъка хора. Няма друг вариант. Другото, почва да зор. Иди пие едно кафе. Да, аз съм Пие едно, почни малко такова. Починеш. 50 човека са настракани, мача е свирени. Добре, аз имах само 40 откраднати бюлетини и само 28 гласа в цялата сесия. Дори се Всички са сменени. Браво! Не се изпълнени. Защо им да изхвърлят тогава другите? Защо не заберете? Виж резултата и го здравите. Защото те вече се го Не са верни ти, Радо. Защото не са съзверни. На кристално, на демокрация, всичко скоши само. Защото не са правилните истини. Ако са откраднали 40 и са им налични да се напишат каквото си искат. Има само 28. Ти сега си коим 40. Направили всички 40 са. Ще ти кажа що. Ти като имаш 100 лева, мога да изхарчиш всички на камарка. Е. Може да си купиш нещо за 20 лева, за 50, за 80. Значи ти като имаш бюлетините, с тях можеш да си направиш каквото е възможно и каквото е допустимо. Ако мога да ги смениш всичките, ще ги смениш. Гласували са 28 човека, ама ти като имаш 40, Ти се приготвил за ти като имаш 40, ти си готов за 40, ама те са гласували само 28. Това е коша. Пълна подмяна.
Ако не да добавиш още 40 и става 68 гласували. Купувачите са купувачите. Вкарването накрая какво? В риковете ли? Да. Новия резултат е чувал, очевидно. Да. Така. Крайният протокол. Тези променят на финала на третата Това за наподмененото. До сега никога не има опозиция. Те са си правили схемата преди да пуснат камерите и вече на камерите те си горят. И ние как ги хващаме? Ние ги хващаме техническите грешки. Там където са толкова нагли и толкова обиграни са, те са самозабрани и са допускали на някаква супер на камера техническа грешка. Аз се оправим пред камерите. И оправя вече он е в Фридович. Или тази малка после Фридов, кой го профилира.